Скъпа моя, знам, че си уморена. И Бог го знае. Тази молитва е за теб. Остани за миг. Ти носиш толкова много сама. Тревоги, мисли, битки, които не казваш на никого. Но Бог ги вижда всички. Той вижда сълзите ти, умората ти, силата, която се опитваш да държиш, дори когато вече не можеш. Нека се помоля за теб. Господи, моля те за тази жена, която слуша тези думи. Дай й мир. Вземи товара й. Излекувай болките, за които мълчи. Върни силата й. Изпълни дома й със светлина и закрила. Богородице, пази сърцето й. Господи, дай й смелост, надежда и утеха. Покрий я с Твоя мир в името на Исус Христос. Амин. Мила, Бог не иска да се бориш сама. Той е до теб. Той те обича и няма да те остави. Ако тази молитва докосна душата ти, напиши Амин и я сподели с друга жена, която също има нужда от надежда. Нека Божият мир бъде върху теб тази вечер. Ти си ценна, ти си обичана. Амин.